Тази градина е много... тя е буквално... може да се напише книга по нея за това как трябва да бъдат направени, как се правят градини. Защото в градините има много принципи, които нормалният потребител не знае, че са важни. Като например разпределението на алеите и тези кътчета за интереси, за които ти говориш, те трябва да бъдат поставени по такъв начин, че да увличат хората да навлизат навътре в градината. Защото хората имат тенденцията да се трупат на тълпи, където има нещо интересно, и по този начин има определени кътчета, като например входа на морската градина, където винаги има струпване на хора. Но това не е добър дизайн. Добър дизайн е когато ти ги увлечеш така, че те да се разпределят из градината, така че всеки да бъде хем част от мнозинството, хем да си има едно кътче, което е по-лично за него, да се чувства малко единен. В градината има кътче за майки с деца, нали? Има паметници тук и там, има интересни... цялата градина е усеяна с кътчета по интерес. Значи Новак засажда над 10 000 дървета във Варна. Аз не знам в момента колко са дърветата във Варна, но те са около 10 000 или дори 2000 по-малко.